Добър вечер, уважаеми зрители! Гледате ни на живо в студиото на Българска национална телевизия във Варна. Ето и темите днес. Посланията в спектакъла на Варна Dance Theater, вдъхновени от творчеството на варненския поет Никола Илиев. Впечатляващи произведения на изящното приложно изкуство в експозицията «Бижута под наслов. Пътуващи пейзажи». За философските прозрения на Джузепе Верди в операта «Фаустаф» и режисьорския прочит на Нина Найденова на сцената на Варненската опера. Днес започваме с 14-то издание на традиционната годишна бижутерска изложба в арт галерия Папион в нашия град. Пластиката ни тази вечер е предоставена оттам. Нейн автор е Пенчо Добрев, нарича се Дълбока вода и е изработена от бронз. Автор на бижутата е главен асистент доктор Мирена Златева, ръководител на катедра Метал в Националната художествена академия. Вижте повече. Пътуващи пейзажи завладяват под формата на бижута Варненската галерия Папион, а предизвикателството в това издание е всеки автор да разкаже във форми и цветове своите мечтани хоризонти. Тази изложба съществува, за да подкрепя точно не само от творците бижутери, майстори на ювелирното изкуство, но и дизайнери, които правят достъпна малката скулптура, защото това са ни малки форми, които могат да бъдат в голям мащаб. Участниците в експозицията тази година са 49 носители на уникални идеи и естетиката на съвременните тенденции. Доказателство за значимостта и нуждата от подобен форум, освен ежегодното участие на едни от водещите утвърдени имена в съвременните дизайн на бижута, е и специално организираният уъркшоп в Националната художествена академия, вдъхновен от експозицията. Главен асистент доктор Мирена Златева е организирала талантливи студенти от първокурсници до магистри, които да направят своеобразен дебют. По-добри стават авторите, по-изящни, може би и обратната връзка от клиент или пък ние като галеристи. Винаги съветваме кое, къде, какво, защото все пак това е скулптура или произведение на изкуство, което може, трябва да носиш, трябва да е устойчиво, трябва да издържа, трябва да те представя добре, трябва да е приятно на пипане, трябва да е приятно на гледане, нали, не само да те изразява. И това, колкото повече общуваме и се случват нещата, толкова човек се усъвършенства. До това води една такава изложба и стимулира съществуването и присъствието на млади таланти на утвърдени имена. Изложбата може да разгледате до 10 март. Послание е танцов спектакъл, в който движенията се преплитат с поезия и музика, за да разкажат за следата, която човек оставя след себе си. Спектакълът е изграден върху житейската философия и стиховете на известния варненски поет Никола Илиев. Гости по темата са Карина Илиева и Силвия Христова, са основатели на Варна Dance Theater. Здравейте, момичета, добре дошли! Здравейте! Откъде да започнем? Хайде, ще започнем от новината, че ще имате турне с спектакъла Послания, нали така? Точно така. Много се радваме, че този спектакъл ще може да го покажем и в няколко други български града. Започваме турнето тази неделя във Варна. След това продължаваме на 16-ти в Бургас. И последната ни изява ще е в Русе на 19 февруари. Това смела и голяма стъпка ли е за турнето или е ваша мечта, която вие винаги сте знаели, че ще се осъществи? Да, ние вече сме имали малки турнета, но това определено е винаги мечта за нас, защото винаги искаме, когато покажем един спектакъл, той да може да бъде показан и повече пъти и видян от повече зрители. Послание е спектакъл, който варненската публика е гледала миналата година. Как всъщност се роди той и кои са посланията, които носи? Спектакълът Послание е изграден върху поезията на Никола Илиев, с когото ние имаме лична връзка и личен сантимент. И решихме да направим спектакъл с неговата поезия всъщност точно преди една година. И през февруари миналата година излезе премиерата. И за целта ние събрахме невероятни артисти от цяла България, водещи солисти във всички театри в България и ги доведохме във Варна. Работихме с тях около месец, с някой малко повече, с други малко по-малко. И така се роди този спектакъл като едно съвместно колективно творчество.
Може ли имената на артистите, които ще участват в спектакъла, специален акцент поставяме върху това, тази неделя, 19 часа, на сцената на Драматичния театър в нашия град, имената на артистите, които участват? Милен Петров, Зорница Петрова, Николай Дойчев, Никол Недева, Тиаго Сантана, Лукас Деконинг участва в миналогодишния спектакъл, за съжаление той се контузи. Ще бъде замесен от Теодор Цаков. Кого изпускам? Павел Кирчев участваше миналата година. Тази година ще бъде заместен от Тиаго Сантана, който е солист в Русенска опера. Надявам се, че не изпускаме никого. И аз също се надявам, че не изпускаме никого. Иначе миналата година този процес беше подпомогнат от Ани Пампулова, доцент доктор в Нов български университет. Тя е и един от гласовете, които звучат по време на спектакъла. А другия глас е Пламен Георгиев. Да. Осветлението, костюмите, музиката, чие дело са? Ами, общо взето всичко е наше. Абсолютно авторски продукт. Да. Като за костюмите, Милен Петров беше също така доста подпомагаща сила в процеса. Въобще работим доста интересно като екип и всеки се опитва да допринесе с каквото може за цялостното създаване. И сега се сещам, че пропуснахме Адрина Калинова, която е от доста време наш танцор също така, както и Никол Недева и Николай Дойчев. Има нещо много специално в това да звучат стихове по време на танцов спектакъл. Как успяхте да намерите баланса и хармонията между музиката, сценичното поведение и думите? Ами всичко това беше един много дълъг процес и ние подходихме доста творчески спрямо поезията. Някои части от спектакъла бяха изградени буквално върху текста на стихотворенията, дума по дума. Други работеха повече с усещането, което това стихотворение предава. И беше интересно. А относно музиката, част от музиката е авторска на Христо Стоичков. Мисля, че беше. На Юлиан Стоичков. Юлиан Стоичков, да, извинявам се. Да. Някои от парчетата са негови и имаме радостта, че той е тук с нас, защото той по принцип е в София, работи там в Националния театър и той дойде също специално за това турне да води музиката и да твори заедно с нас в този процес. По принцип целият процес беше доста интересен, но тази гледна точка, че не подхождаме като хореографи само в това да поставяме крачка по крачка и стъпка по стъпка това, което артистите трябва да изпълнят, а всъщност приемаме артистите като сътворци в целия процес. И работихме с голяма част от тях много внимателно по текста. Опитвахме се да разберем какво въздействие има то за тях, какво им оставя като усещане, какво биха изразили. Понякога работихме с думите и как биха изразили те съответна дума, какво усещане оставя в тях. И така подреждахме по различни начини, с различни подходи, спрямо артистите и спрямо техниката и опита, който имат. Казахте, че самите артисти са сътворци в спектакъл. Какво означава това? Точно това, че това, което се опитах да обясня преди малко, реално ние не винаги поставяме всяка една крачка, която те правят, а им даваме свободата, нещо, което ги е докоснало, те да го изразят сами в движение и ние съответно дооформяме целия процес. Реално използваме движения и танцова лексика на самите артисти, защото по този начин просто целият спектакъл се получава много по-личен и много по-искрен. Много естествен. Всеки един от тях изразява, има, как да кажа, като стил свой в танцуването. И когато нещо го докосне, когато му се даде свободата да го изрази по своя собствен начин, както го чувства най-удобно и както тялото му би проговорило, това е най-искреният начин, по който можем да пресъздадем това, което стихотворението оставило от тях. А тази спонтанност, разбира се, е обоснована с професионализъм. А какъв финал поставя на подобни спектакли? Отворен ли е финала или почива на някаква абсолютно конкретен сюжет? Mm-hmm. Един такъв спектакъл. Всъщност, ние много често се опитваме да оставим едно поле на интерпретация. Със сигурност има конкретики, има неща, които човек може да открие, има история,
но тя не е толкова фиксирана. И много често се опитваме да направим нашите спектакли по-гъвкави. Смятаме, че има отделна магия в това изкуството да дава поле за интерпретация и по този начин зрителя се превръща също в съавтор в известен смисъл. Той създава смисъла заедно с творците и заедно с авторите на въпросния спектакъл. Смятаме, че това е много ценно. И е изключително интересно след спектакъла да чуем от зрителите какво те са си представили, гледайки конкретното изпълнение на някой артист или въобще на спектакъл като цяло. В този аспект, може би, въпросът ми, кои са посланията, които носи спектакъла, ще е излишен. Мисля, че със сигурност ние сме заложили някакви наши идеи. Мисля, че много от нещата могат да бъдат чути в самите текстове, които биват прочетени на сцената. Но в крайна сметка, ако трябва да сме честни, посланията се интерпретират от всеки зрител сам по себе си. Мисля, че всеки може да вземе нещо за себе си оттам и да разбере какво е посланието, което остава за него след като излезе от зрителската зала. Но глобално погледнато, по мое лично мнение, всичко опира до една такава честност, спонтанност и човечност. И мисля, че общо взето това е общия смисъл на послание. Да. Тези думи, които ние извличаме в началото на спектакъла, това са слова, които редовно се появяват в стиховете. Те са свързани с добротата на човека, с душата, с един така по-светъл поглед, една надежда. Затова понякога и как страдаме, но как това е част от целия процес житейски и къде трябва да слагаме ценностните система, може би понякога да се навигираме отново, може би в някаква насока, която на нас ни действа добре и на околните. Така, спектакълът ще бъде изпълнен тази неделя в Варна. Ще гостувате в Бургас и Русе. Днес четох ваши интервюта от преди години, може би около основаването на формацията. И там казвате, че вие мечтаете за, ще цитирам по памет, за един добре извървян професионален път, устойчивост. Вървите ли вече по този път? Ето сега и предстои ви турне, и надграждате, имате и предишни спектакли. Ами, честно казано, започвайки Варна Денс театър, ние тръгнахме с идеята да изградим първата за Варна независима професионална танцова трупа. Обаче, тръгвайки по този път, се оказва, че всъщност има много малки тухлички, които трябва да бъдат поставени по местата. Има много неща, които трябва да бъдат изградените първа, за да се случи това. И да, това, което се опитваме да направим, е да раздвижим средата във Варна. Със сигурност има прогрес, но това, което установихме, е, че всъщност паралелно към тази цел и тези цели, които водим, паралелно трябва да работим много за изграждането на самата среда. Това вече наистина звучи сериозно за така, за хора, които са изцяло вързани с сцената, правят изкуство на сцената, и като да се изграждат те първа възприемане на това, което правиш, не е никак лесна задача. Мислите ли, че оставате неразбрани от публиката или по-скоро успявате да имате контакт с нея? Варненската публика е прекрасна. Тя е гледала доста танц покрай балетния конкурс и не само. И това е една изключително благодарна публика. И да, важно е в нашите творчески търсения да я водим заедно с нас за ръка от самото начало и докъдето евентуално някога стигнем. Да, и всъщност това, което често правим е, и призовавам публиката, която иска да дойде да гледа, раздаваме анкети в началото на всеки спектакъл. Като целта е, след като те са видели спектакъла, да оставят своите впечатления там. То е абсолютно анонимно, но за нас това е една добра обратна връзка, за да видим дали се движим в правилната посока и кога може би правим прекалено много крачки напред, за които публиката не е готова или не възприема добре, и кога това, което правим, е докоснало точно правилния момент и правилното място в душите им. Поздравявам ви за идеята. Не всички артисти като вас биха приели да бъдат критикувани. Може би с годините човек се променя, но пък вие сте млади и все още търпите критика и различно мнение. Ами аз силно вярвам, че критиката, ако тя е представена по правилния начин и е градивна, всъщност е едно от най-ценните неща, които може да получим в този живот. Така че
това си беше при нас от самото начало като идея, защото предприемайки нещо ново, хората обикновено се отдръпват, дистанцират се, но ако бъдем отворени за тяхната обратна връзка, всъщност бихме могли да го направим така, че взаимно да намерим средата, която е хем това, което ние искаме да изкажем, хем това, което на тях би им харесало. А и освен това, всеки един артист без своята публика е никой. Ако аз правя нещо сама в хола си, какъв е смисъл от това? Реално, зрителят е този, който придава смисъл на изкуството като цяло и на танца в частност. Вие се занимавате професионално с това, което правите. Лесно ли се случва това в България? Ами, хубавото на България е, ние завръщайки се от чужбина, е, че всъщност, ако не се подведем по един негативизъм, а вярваме, всъщност България предоставя супер много възможности за развитие. И има безумно много потенциал. Ние имаме страхотни, млади, талантливи хора, които искат да танцуват, които се развиват професионално. Имаме публика, която жадува за друг тип изкуство. Така че и за нещо по-съвременно и по-различно. Да, може би не е лесно, но ако имам правилната мотивация човек, нещата се случват. Вие организирате и фестивал. Кога е следващото му издание? Танцови маршрути, евентуално другата есен. Шесто издание. Пожелаваме ви успех с турнето. Стискаме палци. Надяваме се отново да ни гостувате. Не само веднъж годишно, защото не сте ни гостували от миналата година. Изключително приятни събеседници сте и стискаме палци, разбира се, за успех в Русе и Бургас. Много благодарим. Аз бих казвала, че освен това, което плануваме през септември месец с нашия фестивал, нещо много хубаво предстои и това е пленарната среща на ITM. ITM е най-голямата мрежа за изпълнителски, съвременни изпълнителски изкуства в света и имаме радостта те да гостуват и да си направят своята пленарна среща в България отново. 10 години преди това тя се беше случила в София и така се създаде Топло Централа. И сега отново гостуват в България. Това е едно голямо събитие, в което очакваме около 500 човека, културни оператори от цял свят и артисти да дойдат. И така могат да се запознаят с нашата културна сцена и могат да видят какво имаме да предложим ние като съвременни изпълнителски изкуства. А най-прекрасната новина за варненци е, че една част от тях ще гостуват и във Варна и ние имаме честа да бъдем част от целия този организационен процес на това прекрасно събитие, което ще се случи средата на юни. Чудесно, значи ето повод отново да се видим с вас. Точно така. Продължаваме напред. 20 произведения, живопис и фотография представя изложбата «Тъга по изгубената модерност» в Градската художествена галерия Борис Георгиев. Тя включва творби на Геннадий Гатев, Димитър Яранов, Росен Тошев и Свилен Стефанов, създадени през последните години. Авторите в експозицията са изявени български художници от прочутата през 90-те години творческа група «Хикс-Хиксел». През годините те са минали през различни творчески търсения и нарушаване на рамките, за да се върнат отново към класическата живопис. Всеки един от авторите е изключително характерен, изключително интересен. Те също така са доста свързани с град Варна, защото Варна е един от активните центрове, където се развива съвременното изкуство през годините. И много от колегите, които работят тук, като Цветан Кръстев, например, в годините е работил съвместно с Свилен Стефанов. Това е една култура, една общо поколение автори, които промениха доста съвременното българско изкуство от 90-те години насам. В тази изложба обаче днес ни обединява това, че ние всички по различен начин се занимаваме с живопис. Просто и при Геннадий Гатев това е една псевдоабстрактна живопис, защото всъщност зад нея има скрити смисли. Росен Тошев с неговия фотореализъм. При мене има един хумор и ирония в платната ми. Димитър Яранов е неговата научно-фантастична живопис, изпълнена с различни машини и така човешки елементи от друга страна.
Това, което виждаш, не е това, което можеш да докоснеш, и това, което можеш да докоснеш, не е това, което виждаш. Тази мисъл изобразява Геннадий Гатев в концептуалното платно, показващо спектралните линии на въглерода, и кара публиката да се замисли върху видяното и скрития му смисъл. Подобни размисли той провокира и с два дигитални принта на Айфеловата кула. На единия издигаща се самотно като в мъгла, а на другия – документално изображение с офицери от Третия райх при окупацията на Франция. Това изображение обаче е фотографски политически коректно, документално политически коректно, но в същото време е политически некоректно съвременна гледна точка. От друга страна, лявото изображение, което е сходно и е модифицирано, то е документално некоректно, но в същото време политически коректно. Така че въпросът е къде точно е коректността и дали всяка една коректност е просто отхвърляне на определена некоректност и обратното. Кои сме ние и какви са спомените ни? Застрашено ли е битието на цивилизацията, обречен ли е на самота съвременният човек или обществото е пронизано от агресия? Творческите търсения на четиримата автори не предлагат решения, а задават въпроси, всеки според своята индивидуалност, и кодират послания, стига зрителят да може да ги разчете. Това, което ни обединява в момента, е едно ново осмислене на живописта, която ние не разглеждаме като стара медия, а по-скоро като основно изразно средство, което за нас е много важно. Ние няма да го изоставиме никога, но го пълниме с нови значения. Тоест създаваме една пронизана от различни интелектуални флуиди живопис. Тоест, да го кажа иначе, концептуална живопис, умна живопис, различна като послание, като фабулиране, като начин на работа живопис. Изложбата «Тъга по изгубената модерност» е представена в София и Видин, а във Варна ще остане до 28 февруари. След това предстои гостуване в Смолян и други градски галерии в страната. Варненската опера отбеляза с премиера на Фалстаф в Летния театър 210 години от рождението на Джузепе Верди. Създадената в самия край на творческия му път, комичната опера представя философските прозрения на бележития композитор за смисъла на живота, в който всичко е само шега. Една постановка, която завладява публиката с много хумор, виртуозна музика и динамична драматургия. През февруари 1893 година Миланският театър Ла Скала за последен път вдига завеса за премиера на Вердиева опера. Малко неочаквано за почитателите си, известният като ненадминат майстор на драмата велик композитор е решил да отбележи своето сбогуване със сцената с комична опера. Три години по-рано той се е запознал с либретото на Ариго Бойто по Шекспировата комедия «Веселите уиндзорки» и открил възможност да въплати натрупания през повече от половин век житейски и творчески опит в историята на измамника с неустоим чар сър Джон Фалстаф. 130 години след написването си, операта не е загубила въздействието на блестящия хумор, самоирония и радост от живота върху публиката. Шекспир, Верди и времето днес. Една огромна парабола в различни епохи, в различни подходи, стилове, интерпретация, за да кажеш едно много просто нещо. Целият свят е шега. Tutto il mondo è burla. Това е една от основните теми на Фалстаф. И като че ли самия Верди е излял всичко това, което има като житейска философия. Padrone, hai tuo votato le tasche quel messere. Certo fu lui. Точно 8 години преди смъртта си, в много късна си етап на развитие, Верди създава този свой шедьовър, в който вокалните партии, оркестровата фактура, се извеждат обща драматургия на едно качествено ново ниво. Тя е доста предизвикателна както за певците, а ние имаме щастие да имаме много добър творчески състав.
Партията на сър Джон Фалстаф във варненската постановка на Вердиевата опера е поверена на именития баритон Кирил Манолов, определен от световната критика като най-добрият Фалстаф на нашето време. Тежко нещо е Фалстаф за пеене, за игра. Разбира се, когато се срещаш с различни режисьори, те искат различни неща да видят на сцената от теб, но винаги е било най-добре, когато ме остават да си направя моя Фалстаф. В режисьорския прочит на Нина Найденова актьорите излизат извън рамките на класическото сценично поведение. Театралните похвати подсилват комедийният ефект в музиката, без да променят логиката на действието и сюжета. Има съвършен баланс между динамичност и елегантност, разказва хореографът Анна Пампулова. Работила съм върху композициите на поведение на и на поставяне на отделните артисти, на групата от артисти, на балета. Да няма дивертисментно участие в хореографията, а да бъде прелята през езика на тялото. Пълният с английски хумор от епохата текст би бил труден за разбиране от всяка неанглоязична публика. Бойто успява да постигне комичния ефект на италиански, но това поставя пред ново изпитание изпълнителите. Даже и италианците не разбират напълно текста, защото текстът е на изключително сленг написан. Но ако ти разбираш това, което се говори и се пее, е изключително смешно, изключително хитро е написано, гениално е. Мотото на Фалстаф, тутто нел мондо е бурла, всичко на този свят е шега. Ако човек достигне до тази велика истина, живее много по-лесно. Верди на 88 го е написал, защото е разбрал, че всичко е суета и всичко трябва да се гледа през призмата на смеха и на... И това ще мине. И това ще мине и вървим напред. Филмът за премиерата на Фалстаф на варненска сцена е създаден от екип на БНТ във Варна. Сценарист Петя Иванова, отговорен оператор Неделчо Чавдаров и режисьор Димитър Урумов. Гледайте го в поредицата Опера на открито на 10 февруари, събота от 16 часа по БНТ 2. Довиждане!